Каква е астрологичната обстановка през всеки един от месеците за 2024 година? Астропланер за 2024 може да се превърне във вашия пътеводител за годината. Ще откриете упражнения за всеки месец, които да ви помогнат да се свържете с енергията на знака на новолунието. Разберете до каква степен сте в хармония с себе си и със света. Препоръките към всеки месец ще ви насочат кога е подходящо да действате и кога да изчаквате, какви са възможностите и рисковете и предизвикателствата. Имате на разположение и страници с дати за планиране на вашите срещи и задачи, а празните страници за идеи, прозрения, бележки и вдъхновения. Независимо дали сте начинаещ като познания в астрологията или напреднал, информацията в тази книга е представена на достъпен и разбираем език. Ще намерите подробни обяснения на термините и астрологичните понятия. Планетните влияния са ключове. Те разкриват онова, което вече е заложено във вас. Каквато и да е астрологичната обстановка, не забравяйте, че вие сте отговорни за изборите и сътворявате вашата реалност.